Здравейте, приятели! Его, кладенчето в Дянково го довършихме днеска. Много хубава вода излезе. Те пак стана рекичка, его собственика. Кажи нещо. Доволен ли си? Много съм доволен да са живи и здрави и да се види винаги. Така. Его, водата взе да се изчиства. Да. Вече не е такава мътна, както беше. Да. Сложихме чакъла. Да. Травите чакъла, вече е готово и его. Сега като го източим още един-два пъти и е готов. Его колко водичка излезе. Ега ли е засипан. Много кално още, ама трябваше да го довършим. Не да видим водата, виждали са. Дълбокичко е. Значи водата излезе някъде около 12 метра, сега е 14. Доста вода има. Тук ще слагам още чакъл. Да, ще излиеш едно бетонче. Не, чакъл ще слагам още. И бетон ще да е. Благодаря, ако има някакви въпроси, питайте.